Па. Спрядъчка. Як ти, татко? Какво става? Тати, какво става? Какво става? Тати? Боби, Коста. Какво става, Боби? Коста, Боби. А, така. Коста, Боби. Какво става? Имаш ли отговор? Боби, ще спите ли вече? Боби, спите ли вече? Мама, спитам сега. А кога ще спиш? Боби, кога ще спиш? Кой чука? Кой чука? Кой чука? Боби, ще се карат съседите отдолу. Кака Марианка ще се сърди? Кака Марианка спи? Какво ще кажеш? Тате? Скай, татко. Тако скай. На кого да се скара, тате? На кого да се скара, татко? Кой бъска? Кой бъска? Кой блъска? Боби бъска. Защо Боби блъска? Разконспирана. Иди ми, станай. Ага, стана. Какво стана? Ще не можем да спите. Кой стана? Какво стана? Боби, кой стана? Какво стана, мамо? Ма не си кръстоса краката, като преди малко го видим. Какво си гледаш там, бе? Кой? Атана на кубицата Аталон е панталон. ти. Така си. Така си. Циркаджа. Пусък не се пуша. Късъкоте. Лагаси изток гастото. Ладока газа изток гастото. Ласточето гаси гастото. Лекарството какво? Разбирам тук на столчето, лекарството. Аха, кръстосали сме пак краката. Ще пиеш ли лекарството на доктор Караджова? Ади. Искаш ли? Утре. Баво. На кого казваш браво? На кого казва Бобито браво?